Здрасти, братето реши да дегустира, да видим какво правим днеска. Брат, какво правим? Малко навънка, скейт, цвете за мама. Все пак 8 марта ден на жената. Браво, братенце, ето задето мислиш за мама, ние ще почерпим една напитка. Давай да видим. Какво е това? Така, това е камбуча. Чува ли си за камбуча, брате? Да. Верно ли бе? Да. Къде? Не се лъжа, баща ми беше споменал нещо за камбуча, ама не съм много сигурен. Супер, братенце. Давай да я пробваш да видим. Дали ще ти хареса на гътто би камбучата? Брат, това важи. Добре. Брат, това важи много. Добре. Това е масивно. Добре. Сега, набързо да ти кажа, интересно за камбучата е, че това не е степче, това не е нещо вредно. Това е изключително полезна напитка, даже едно от най-полезните неща, които можеш да пиеш, защото всъщност това са зелен чай, плодове и комбуча културата, която тя се всъщност изяжда плодовете, ферментира, става естествено газирана и естествено сладка. Брат, В едно такова кашонче има 108 милиарда пробиотици, като има и сертификат. това е инсейн. Инсейн е наистина на фона на всичките отровни степчета, които хората могат да си купят в магазина. Това е нещо, което наистина да помогне, особено за черната флора. Така че много ти благодаря за участието в Артенце брат, и аз ти всичко благодаря. хубаво. Аз ти благодаря. Даже искаш да зарадваме мама с една синя спирулина. Окей, Синята спирулина е много рядка, това нещо почти не може да се намери никъде. Нашите приятели от Гътто би са го превърнали в камбуча, така че да може да си помагаме съвсем за здравето. Инсейн, човече, наистина инсейн. Наистина много си готин, много ти благодаря за участието. Аз си благодаря, брат. Всички останали на Гътто би, това е.